без майски празници на културата в Дупница тази година. Причината за отмяната на тяхното 43-то издание е опасността от зараза с коронавирусна инфекция. Новината, че отменят традиционния културен маратон през май, бе оповестена официално от заместник-кмета на община Дупница Крум Милев. Освен майските празници, други културни и спортни мероприятия продължават да са отменени до второ нареждане. Майски празници тази година в община Дупница няма да се състоят. Аз мисля, че за всички хора е ясно, че не би трябвало да има майски празници. А за другите културни мероприятия на този етап също се отлагат до второ нареждане и с оглед на това, което ще се случи с пандемията и заповедите на Министерство на здравеопазването. За сега всички такива мероприятия са забранени с заповед и не са пуснати още. На този етап подлагаме майските празници, Мир на Балканите и съборите по селата, които са в близкия един месец. Раздаването на курбани обаче не може да бъде забранено и ако има такива, то трябва да става при спазване на всички мерки, посочи Крум Милев. Ситуацията тогава ще се съблюдава и от контролното звено, като кметовете и кметските наместници ще бъдат уведомени с заповед. Раздаването на курбан да става при добра организация и строго спазване на мерките. А заради отложените културни мероприятия, общината в лицето на отдел култура от тук нататък ще заложи повече на онлайн комуникацията и ще работи по-активно в областта на културата, макар и виртуално. Ще бъде и е възложено вече на отдел култура да качват на сайта на общината и на страницата във Facebook Арт Дупница на клипове от стари майски празници, да направят на някакви конкурси за рисунка за децата и така, защото все пак и в големото мероприятие за децата на 1 юни, което го правим в Амилатлон, и то се отлага. Да създадат някакви онлайн културни мероприятия. Заместник Мета обясни още, че в сайта на общината ще бъде създаден и специален раздел за онлайн културни събития. А като компенсация на пропуснатите масови мероприятия и ако, разбира се, ситуацията го позволява през октомври, когато е празника на града, от общината имат намерение за по-богата програма, но все още е рано да се правят прогнози, каза още Крум Милев.